Добре дошли в Италия, известна със своя стил на живот, кухня, отлични вина и архитектура. Гориция е на около 100 км от Венеция. Кристина живее тук от 2 месеца. Тя е от Литва и дълго е мечтала да дойде тук. Кристина е участничка в инициативата на Европейската комисия «Вашата първа работа в чужбина», която е довела от Каунас до Гориция през Брюксел. We talk very often about a European Union in which people can travel, work wherever they want. But we see that in reality that opportunity is not really taken up very much. Less than 2% of Europeans work in another country than their own. Целта на ЕURES, Общоевропейската служба по заетост, е създаване на благоприятни условия за повече мобилност на работната ръка в Европейския съюз. Днес Кристина има среща със своя съветник от ЕURES. Идването на Кристина в Италия, разбира се, дължи на тази инициатива, но преди всичко на препоръките и помощта на съветника й. Non è stato molto semplice riuscire a trovare un'azienda che capisse che assumendo un tirocinante da un paese estero avesse un valore aggiunto per la propria azienda. Ciao! Кристина е завършила 2 висши образования – английска филология и социология. В Литва тя е преподавала английски. Дошла в Италия за 6 месеца, тя е решила да преориентира професионалната си кариера. Man Lietuvoje buvo per mažai erdvės. Aš norėjau kažko daugiau, kadangi žinojau kalbas, turėjau patirties, turėjau išsilavinimą ir pagalvojau, kodėlgi ne, juk aš turiu visas tinkamas kortas dirbti užsienyje. Сега Кристина работи в Минерва, фирма за управление на обекти и се занимава с човешки ресурси и разработване на нови пазари. Престоят и в Гориция и се отразява добре. На фирмата също. Elena, hai un minuto per me? Sì. Va bene, ok. Fammi vedere. Appunto, avere una persona come Cristina è importante per Minerva per poter conoscere meglio nuove culture, per poter conoscere meglio nuove nazioni, per poter sviluppare con maggior conoscenza nuovi mercati. След обед Кристина ентусиазирано поставя основите на вътрешната комуникация във фирмата. Презентацията се провежда на италиански. Става въпрос за това как се мотивира персоналът на организация с над 450 служители. Sapere le lingue straniere è essenziale. Nel mio caso, in Italia, se non conosci l'italiano, non hai l'opportunità di lavorare. Краят на работния ден. Кристина отива на любимото си място в града, замъка. Защото да работиш в друга страна, значи да вдишваш от живота там. А за това е нужна подходящата нагласа. Tu turi pradėti viską nuo nulio. Tai yra visiškai naujas gyvenimas. Aišku, patirtis yra neįkainojamas dalykas. Ir aš manau, kad jeigu tu nori dirbti užsienyje ir nori matyti toliau savo nosies, tu turi būti šiek tiek kitoks. Tavo mentalitetas turi būti kitoks. Въпреки че са й трябвали няколко седмици за да се адаптира, сега Кристина е щастлива и се чувства приобщена в Гориция. Поканила е колеги на ресторант до вечера. Кристина гледа напред, обмисля да остане в Италия след изтичането на 6-месечния й договор. Както се казва, домът е там, където е сърцето. ЕURES. Работа за вас в Европа.